Здравейте на всички! Днес се регистрирахме пълна листа на Движението за права и свободи. В листата има много нови лица и тук около мене са много добре познати лица, така че всичките ги познавате и няма смисъл да ви ги представим, но за протокола ще ги изборя. Водач на листата е бившият ни министър на вътрешните работи Калин Стоянов. Втори в листата е Ахмед Мехмед, кмет на община Руен. Трети е действащият депутат от 51-то Народно събрание Исмаил Осман, бивш кмет на община Руен. Четвърти е Кюсин Хафузов, в момента отсъства, че регистрира листа в Сливен. Пети е Шреф, действащ депутат от 51-то Народно събрание. Шести е Димитър Гавазов, кмет на община Сенгурларе, един от най-успешните кметове в област Бургас. Ние влизаме в тези избори с пределно мобилизирани и подготвени, за разлика от предните, и се надявам на един много добър резултат на областно ниво, така че сме готови за изборите и не се притесняваме от нищо. Господин Широков, доста работихте по партийното строителство последната една година. Да. Колко мандата очаквате на този вод? Очакваме минимум 3 мандата. Надявам се, ако се свършим добре работа, може да имаме четвърти. Какви ще бъдат основните послания? Посланията винаги сме до хората. От година и половина работиме на терен, решаваме техните проблеми и ще продължаваме да ги решаваме. Това са посланията нашите, близо до хората. Благодаря ви. Здравейте от мен. Както ви обясни областния координатор, тук сме първите 6 в листата. Моля, малко по-високо. Да, благодаря. Всички добре познавате хората, които стоят около мен. Мисля, че зад всяко едно от тези имена има много резултати. Ние ще работим както винаги, а именно в полза на хората. Ще бъдем близо до тях, ще търсим решения на техните проблеми. Всички знаете, че много често се получават критики, усмивания и така нататък от други, примерно, които ще бъдат част от кандидатите за народни представители, но аз мисля, че всичко това, което те правят, няма да постигнат друго, освен да забавляват българските граждани, но по никакъв начин няма да решат техните проблеми. Ако ви прави впечатление, последните години винаги непосредствено преди избори, в предизборните кампании, много често вече в редовните правителства и в служебните такива, все някой говори за нещо, демонтиране на нещо, разрушаване на нещо, изчегъртване на нещо. Не, ние няма да демонтираме, ние няма да разрушаваме. Напротив, ние само и единствено ще надграждаме. Ние ще надграждаме с работа и реално по този начин ще получаваме доверието на българските граждани. Пак казвам, зад нас са хора, зад които стоят много резултати, постигнато е много. В листата този път има много нови лица, както каза и господин Широков. Мисля, че ще постигнем доста сериозен резултат, това, което той обяви. Надявам се, че няма да разочароваме никой. Хората могат да ни се доверят. Ние винаги сме били покрай тях, решаваме техните проблеми, ще продължим да го правим. Най-важното е, че имаме силата, имаме хъс, имаме енергия, имаме решителност и не по-малко важното, имаме експертизата да помагаме на хората. Те имат нужда от нас. Ние не сме TikTok кандидати за народни представители, ние сме сред гражданите, ние се срещаме очи в очи с тях. Ние не контактуваме с гражданите през социалните мрежи. Това е много важно. Ежедневно, не само по време на предизборната кампания, за нас тя е просто част от това да помагаш на хората, но не е нищо повече. Ние всеки ден сме сред тях, ще продължим да го правим, ще търсим решение на всички техни проблеми.